Ние тук сме малко по-така напреднали, видели сме, преживяли сме, създали сме нещо. Всичко е пред вас. Оправете се, учете си вашите деца да бъдат трудолюбиви и полезни на себе си и на цялата страна. Сега, понеже сме в разгара на една хубава вечер, решихме тук да изпеем една песен, да ги поздравим с тази песен, като ви моля за вашите аплодисменти, без да се не изпяват. Тръгнала е малка и мома на изповед, рам-парарай-рай-рай-рай-рай. Тръгнала е малка и мома на изповед, рам-парарай-рай-рам-рам-пам. Че я срещна дядо попа и я пита, рам-парарай-рай-рай-рай. Че я срещна дядо попа и я пита, рам-парарай-рай-рам-рам-пам. Кажи, малка и моме, кой те берам, парарай-рай-рай-рай. Кажи, малка и моме, кой те берам, парарай-рай-рай-рай. Аз имах едно гаже, до мене, парарай-рай-рай-рай. Аз имах едно гаже, до мене, парарай-рай-рай-рай. Ще ти простя греховете, дай на мене, рам-парарай-рай-рай. Ще ти простя греховете, дай на мене, рам-парарай-рай-рай. Че влезнаха в